Тревожността. Как да изключиш лошата програма? Никой не се ражда тревожен. И това не е просто дефект. Не е и диагноза. Тревожността е като вид програма, инсталирана, поддържана и подсилвана ежедневно. Понякога дори от теб самия. Това, което наричаш моето състояние, често е просто като един лош софтуер, който никой не е спрял на време, а той може да се промени. Днес ще ти покажа как точно се захранва тази програма, защо волята често не достига и как да прекъснеш този зловреден код. Истината е доста проста. Проблемът не е просто в тревожността, а във вътрешния шум или така наречения вътрешен диалог, онзи постоянен поток от несъзнавани очаквания, желания и мисли, реални или илюзорни заплахи, който никога не спира. Важно е да знаете, мозъкът не просто реагира, той предсказва. Той създава една удобна за него илюзия и ако години наред си чувал, не си в безопасност, ще сбъркаш, няма да се справиш, мозъкът ти започва да очаква опасност, дори когато няма никаква реална заплаха. Не преживяваш реалността, ти преживяваш хипотезата си за нея и това е научно доказано. Тревожността не е просто инцидентна, тя е като вид навик, тя е съвкупност от невронни вериги със свой собствен алгоритъм. Колкото повече я активираш, толкова по-бързо и често се включват тези невронни вериги. Всяка тревожна мисъл е вид команда към тялото. Не просто усещане, а код. Програмата е ясна. Стрес, нужда от контрол, изтощение, още страх и още контрол. Постепенно цялата ти нервна система буквално прегрява, но никой не ти е дал стоп бутона. А кой дърпа конците? Социалните алгоритми, постоянния поток от новини, кофеин, дори вредна храна. Натиск да отговаряш на всичко и всички по най-добрия начин. Натиск да не се изложиш, да изглеждаш добре, да си наред и тялото ти вече не издържа. Пулсът се вдига. Вниманието става разпиляно. Сънят накъсан и нередовен. А апетита почва да те предава и почваш да ядеш емоционално. Най-коварното обаче е нещо друго. Свикваш да мислиш, че това всичко е нормално. Истината е нищо подобно. То не е. Това не си ти. Това просто е едно тревожно поле, в което си попаднал. Изходът не е в все повече и повече борба. Изходът е в прекъсване на захранването. Първо спри стимула. Ограничи кафето, новините, токсичните си срещи с хора, които буквално ти източват енергията. На второ място, създай тишина между стимулите. Това е изключително важно. Спри вътрешния диалог. Има много техники за това. При желание по-нататък мога да ви запозная с тях. Това е входът към новата ти енергийна система. Трето, тренирай се да виждаш сигнала преди реакцията. Хвани момента, в който мозъкът ти казва опасност и го прекъсни преди да поеме контрол над тялото. Тревожността не е враг. Тя е като един системен шум, който замъглява себеусещането ти. Изключи го, започни с тялото, с храната, с вниманието си. Ако си готов да го направиш, подкрепи канала, абонирай се и ми пиши. Работя с хора, които искат реална промяна, не клишета, не поредното позитивно мислене, а работа по прекъсване на стария код. Защото когато шумът спре, се връщаш ти. Без филтър и без програма. Само ти. Истинският.